Тази седмица имам да изпратя, днес по-точно имам да изпратя няколко пратки, които ще покажа след малко. И паралелно ще разказвам какво се случва. Тези, които не знаят, аз съм майка на две момчета. В момента съпругът ми не живее с нас, той живее в друг град. Идва си събота и неделя, съответно всичките ангажименти, свързани с децата, са на моето вратле. Ето това е едното колие, което предстои да изпратя днес. Ето така. Едно такова прекрасно колинце, което е изключително бляскаво. Много ми скърца стола, съжалява. Което е изключително бляскаво, с триъгълни кристалчета стъклени и ето такова купче по средата. И имам да изпратя едни ето такива обеци. Не знам дали си спомняте ето тези обеци. И сега съм направила и такива бебета. Бебетата на тази обеца. Ако все още продължаваш да гледаш това видео, моля, харесай го и го сподели, за да събере повече гледане и да достигне до повече хора. Ето как се изглеждат тези обички в по-малкият вариант. Изглеждат изключително нежно, са много леки. Изобщо не са тежки. Мога да изработя в други цветове. Цената на малките обички е 10 евро. Големите са на 20 евро. Миналата седмица беше много трудна за мен, тъй като аз се записах септември месец на шофьорски курсове и миналата седмица ми беше изпита по кормуване. Също така бях забравила, че трябва да се изкарва курс за първа помощ при ПТП. Съответно се записах и на курса. Ама искам да разберете, че аз като голяма късметлика съм учила вече новият вариант на курса, който продължава 2 дни и с 2 изпита. Освен теория имаш изпити за практиката. Тоест прекрасно. 2 дни писане и слушане и учене. И на втория ден в края на 6 часа направихме практически изпити и изпит по теория, които ги взех успешно. Аплодисменти. И на следващия ден ми предстоеше изпит по кормуване, който също го взех. Седмицата беше изключително натоварена, затова аз не се появявах. Просто бях изчезнала от социалните мрежи, защото не ми оставаше време абсолютно за нея. Така че всичко беше супер натоварено. Тази седмица започвам седмицата с нови сили. Опаковам тези 2 поръчки, които ще изпратя днес, за да може утре дамите да си ги вземат. Едни такива страхотни обици. Трябва да ги завърша само и утре дамите да си ги вземат.